ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। Четем от Шримад Бхагаватам, 10 песен, 13 глава, текст 51. Всички същества и подвижни и неподвижни, от четириглавия бог Брама до най-незначителното живо същество, са приели форми и по различен начин обожават тези вишномурти според техните качества и способности с различни средства на обожание, такива като танцуване и пеене. Пояснение. Безбройните живи същества са заети в различен вид обожание на Върховния, според техните способности и карма. Но всеки е заед. Дживара Сурупа Хой Кришне Ранитя Дас. Нито един не е изключен от служенето. Затова и Махабхагавата, най-висшият предан, вижда всеки като заед в служене на Кришна. Само себе си той не вижда като заед в служене. Ние трябва да издигнем себе си от най-нишата позиция до най-висшата позиция. А най-висшата позиция е на директно служене във Вриндаван. Но всеки е заед в служене. Отхвърлянето на служенето на Бога е Майя. Екали Ишвара Кришна Арасаба Бритя. Само Кришна е върховният господар, и всички други са негови слуги. Както Кришна желае, всеки танцува според неговото желание. Има два вида живи същества, подвижни и неподвижни. Дърветата, например, стоят на едно място, докато мравките се движат. Брама видял, че всички те, до най-малките същества, са приели различни форми и съответно са служили на Бог Вишну. Човек получава форма според начина на обожание на Бога. В материалния свят тялото, което човек получава, е насочено от полубоговете. Това е понякога определено като влияние на звездите. Както е обяснено в Бхагавад Гита 3.27 с думите Пракрите Криаманани, според законите на природата човек е контролиран от полубоговете. Всички живи същества служат на Кришна по различен начин. Но когато те са осъзнати за Кришна, тяхното служене напълно се проявява. Както едно цвете, цветната пъпка в началото е малка и след това расте и се проявява със своят аромат и красота, така и когато живото същество достигне платформата на Кришна съзнание, красотата на истинската форма се проявява напълно. Това е крайната красота и крайното изпълнение на желанието. 52. Всички вишномурти били заобиколени от съвършенства, предвождани от анима сиди, чрез мистични могъщества, от мистичните могъщества, предвождани от Аджа и от 24-те елемента за творението на материалния свят, предвождани от Махат Татва. Пояснение. В този стих думата Махимаби означава Айшваря или богатство. Върховната божествена личност може да направи каквото пожелае. Това е неговата Айшваря. Никой не може да го управлява, но той управлява всички. Шат Айшваря Пурнам. Богът е изпълнен с 6 достояния. Йога сидхите, съвършенствата на йога, такива като способността да се стане по-малък и от най-малкото, анима сидхи или по-голям от най-голямото, махима сидхи, присъстват в Бог Вишну. Шат Айшваря Пурно Яиха Бхагаван.
Думата аджа означава майя или мистична сила. Всичко мистично е изцяло съществуващо във Вишна. 24-те елемента, споменати тук, са пете работни сетива, панча кармендрия, пете сетива за постигане на знание, панча гьянендрия, и пете груби материални елемента, панча махабута. Пете сетивни обекта, панча тан матра, умът, манас, фалшивото его, аханкара и махататва, материалната природа, пракрити. Всички 24 елемента са използвани за проявяването на този, проявяването на този материален свят. Махататва е разделена на различни фини категории, но първоначално се нарича Махататва. 53. Тогава Бог Брама видял, че кала, времето, факторът време, слабава природата чрез общуването, санскара, пречистването, кама, желанието, карма, плодоносната дейност и гуните, трите качества на материалната природа, тяхната независимост била съвършено подчинена на енергията на Бога и били приели форми на форми, всички те приели форми и били обожавали тези вишномурти. Пояснение. Никой, освен Вишну, не е независим. Ако ние развием съзнание за този факт, тогава сме в действително Кришна съзнание. Ние трябва винаги да помним, че Кришна е единственият върховен господар и че всеки друг е негов слуга. Екали Ишвара Кришна Ара Саба Брити. Но, дали някой е дори и Нараяна и Бог Шива, всички са подчинени на Кришна. Шива Вирин Чиднутам. Дори Баларем е подчинен на Кришна. Това е факт. Екали Ишвара Кришна Арасаба Бритя. Човек трябва да разбере, че никой не е независим, защото всичко е част от Кришна. И действа и се движи по върховното желание на Кришна. Това разбиране, това съзнание се нарича Кришна съзнание. Това изречение си го спомням в видеото, което е записано Шила Прабхупад. Последните, едни от последните му записи. Това са явно последните дни. И Шила Прабхупад го казах. Човек трябва да разбере, че никой не е независим. Всичко е частица от Кришна и действа и се движи по върховното желание на Кришна. Това разбиране, това съзнание е Кришна съзнание. Ясту Нараянам Девам Брахма Рудради Дайватай. Личност, която счита полубоговете като Брама и Шива да са на едно ниво с Нараяна, със сигурност е считан за оскърбител. Никой не може да се сравнява с Нараяна или Кришна. Кришна е Нараяна и Нараяна е също Кришна, защото Кришна е изначалният Нараяна. Самият Брама се обръща към Кришна: Нараяна ствам нахи сарва дехинам. Ти си също Нараяна. Наистина ти си изначалният Нараяна. Кала, факторът време, има много придружители, такива като Свабхава, Санскара, Кама, Карма и Гуна. Свабхава, личната природа, се формира според общуването с материалните качества. Карнам Гуна Санго Сясад Асад Йони Джанмасо. Сад и Асад Свабхава, висшата или нишата природа, е формирана чрез общуване с различните качества, наречени сатвагуна, раджагуна и тамагуна. Ние трябва постепенно да достигнем сатвагуна, така че да може да избегнем нишите гуни. Това може да се направи, ако редовно обсъждаме Шримад Бхагаватам и слушаме за дейностите на Кришна. Нашата прейшва бадрешу нитям Бхагавата сейвая. Всички дейности на Кришна, описани в Шримад Бхагаватам, като се започне с забавленията, с путана са трансцендентални. Затова, като слушаме и обсъждаме Шримад Бхагаватам, Раджагуна и Тамогуна са победени. Така че само
Сатвагуна остава. Тогава Раджо и Тамагуна не могат да ни навредят. Варнашама дарма за това е важна, тъй като може да доведе хората до Сатвагуна. Тадараджа стамобавах, камалобада ящее. Тамагуна и Раджагуна увеличават нашата похот и алчност, което влича живото същество по такъв начин, че трябва да съществува в този материален свят в много, много форми. Това е много опасно. Затова трябва да достигнем сатвагуна, като установим варнашама дарма и развием брамински качества. Да бъдем много чисти и подредени, да ставаме рано сутринта, да участваме в мангала аратик и така нататък. По този начин човек трябва да остане в сатвагуна. И тогава няма да бъде повлиян от тамагуна и раджагуна. Възможността за това пречистване е специална черта на човешкия живот. В другите животи това не е възможно. Такова пречистване може да се постигне много лесно чрез Радха Кришна Баджана. Предано служене, отдавано на Радха и Кришна. И затова народът Амадас Такур пее Хари Хари Випале Джанама Гунайно, което означава, че докато не обожаваме Рада и Кришна, човешката ни форма е пропиляна. Васудеве Бхагавати Бхакти Йога Прайоджита Джанея Тяшу Вайрагиам. Чрез служене на Васудева, човек много бързо се отрича от материалния живот. Членовете на движението за Кришна съзнание, например, са заети във Васудева Бхакти. И те много бързо достигат нивото да станат добри вайшнави. Така че хората са удивени, че такива млечи и явани са способни да достигнат това ниво. Това е възможно чрез Васудева Бхакти. Но ако ние не достигнем нивото на сатва гуна в човешкия живот, тогава, както казва народ Амадас Такур, Хари Хари Бхипале Джанама Гонайно. Няма смисъл от това да сме получили човешката форма. Шри Вирарагава Ачария коментира, че всяко едно от нещата, споменати в първата половина на този текст, е причина за материално опитане. Кала или факторът време възбужда гуните на материалната природа, а свабхава е резултат от общуване с тези гуни. Затова и народ Амадас Такур казва Бхакта сане вас. Ако някой общува с бхакти, тогава неговата свабхава или природа ще се промени. Нашето движение за Кришна съзнание е предназначено да даде на хората добро общуване. Така че тази промяна може да се случи. И ние действително виждаме, че посредством този метод хората по целия свят постепенно стават предани. Що се отнася до самскара или пречистването, това е възможно чрез добро общуване. Защото доброто общуване, чрез добро общуване човек развива добри навици. Навиците стават нашата втора природа. Затова и бхакта сане вас. Хората имат възможност да живеят с бхакти. Тогава техните навици ще се променят. В човешката форма на живот човек получава тази възможност. Но както казва народ Амадас Такур, Хари Хари Випале Джанама Гонайно. Ако някой не се възползва от тази възможност, човешкият живот е пропилян. Затова ние се опитваме да спасим човешкото общество от деградацията и действително да издигнем хората до висша природа. А що се отнася до кама и карма, желанията и дейностите, ако някой е зает с предано служене, той развива различна природа. От това, ако е зает с дейности за сетивно наслаждение. И разбира се, резултатът е също различен. Според общуването с различна природа, човек получава специфичен вид тяло. Карнам гуна сангося садасат йони джанмасо. Затова ние трябва винаги да търсим добро общуване
общуването на предани. Тогава нашия живот ще бъде успешен. Човек се познава по неговата компания. Ако ние имаме възможността да живеем в добро общуване с предани, човек ще е способен да развие знание и естествено неговият характер или природа ще се променят в негова вечна полза. 54. Тези вишномурти са всички вечни, безгранични форми, изпълнени със знание и блаженство, съществуващи отвъд влиянието на времето. Тяхната велика слава не може да бъде достигната, докосната дори от гяните, заети в изучаване на упанишарите. Пояснение. Обикновеното знание за шастра или познаване на ведите не помага да бъде разбран Върховният Бог. Човек, само този, който е благословен от милостта на Бога, може да го разбере. Това също е обяснено в Панишарите. Мундака Панишат 3.2.3. Наяматма правачани на лабио, на мейдаса, на бахуна, шутейна, ням евайше врините те на лабиас, тасяйш атма вибринуте танум с вам. Върховният Бог не може да бъде достигнат чрез обяснения, чрез обширна интелигентност или много слушане. Той е достиган само от този, когато Бог избере. На такава личност той проявява собствената си форма. Едно описание дарено за Браман е Сатем Брама Ананда Рупам. Браман е абсолютната истина и съвършенната Ананда или блаженство. Формите на Вишну, върховният Браман, били една, но те били проявени по различен начин. Последователите на Упанишарите обаче не могат да разберат разнообразните проявления на Браман. Това доказва, че Браман и Параматма могат действително да бъдат разбрани само чрез преданост, както е потвърдено от самия Бог в Шримад Бхагаватам. Бхакти Ахам Екая Грахия 11.14.21. За да се установи, че Браман наистина е трансцендентална форма, Шива Вишванат Чакравати Такур дава различни цитати от шастрите. Швета Шватара Упанишат 3.8 върховният е описан като Адитя Варнам Тамаса Прасас Парастат. Този, който е себепроявена форма и блестяща като слънцето, е трансцендентален към тъмнината на невежеството. Ананда Матрам Аджарам Пуранам Екам Сантам Бахуда Дришяманам. Върховният е блажен и той няма и частица нещастие. Въпреки, че е най-старият, той никога не устарява. И въпреки, че е един, той може да бъде възприет в различни форми. Сарве нитя шашвата щадейха стася параматма. Парат манаха. Всички форми на върховната личност са вечни. Маха праха пурана. Върховната личност има форма. С ръце, крака и други лични черти. Но неговите ръце и крака не са материални. Бхактите знаят, че формата на Кришна или Браман не е изобщо материална. По-скоро Браман има трансцендентална форма и когато човек бъде съсредоточен в нея, той напълно развива бхакти и може да го разбере. Преманджана чурита бхакти вилоченена. Майвадите обаче не могат да разберат тази трансцендентална форма, защото те си мислят, че е материална. Трансценденталните форми на върховната божествена личност в него са толкова велики, че последователите на безличностното, на упанишарите, не могат да достигнат платформата на знанието, за да ги разберат. И по-специално, трансценденталните форми на Бога са отвъд достига на имперсоналистите, които могат само да разберат посредством изучаване на упанишарите, че абсолютната истина не е материя, че абсолютната истина не е материално ограничена от
нишата енергия. И въпреки това Кришна не може да бъде видян чрез Упанишадите. В някои места се казва, че Кришна може наистина да бъде разбран по този начин. А Упанишадам Пурушам. Той е познат чрез Упанишадите. Това означава, че когато човек се пречисти чрез ведическо знание, тогава той е способен да влезе в разбирането, на преданото разбиране. Мат бхактим лабате парам. Тат шрададхана мунайог гьяна вайрагья юктая. Пашянти атмани чатманам бхактия шрута грхитая. Сериозно любознателният ученик или мъдрец, добре въоръжен със знание и непривързаност, осъзнава, че абсолютната истина, осъзнава тази абсолютна истина чрез отдаване на предано служене. Съгласно това, което е чул от Веданта Шрути. Бхагаватам 1.2.12. Думата Шрута, грихитая, се отнася до Веданта познанието, а не до някаква сентименталност. Шрута, грихита е дълбоко познание. Бог Вишно, Брама, е разбрал, е вместилището на цялата истина, знание и блаженство. Той е комбинацията от тези три трансцендентални качества и той е обектът на обожание за последователите на Упанишадите. Брама осъзнал, че всички различни форми на крави, момчета и теленца, трансформирани в Вишно форми, не били трансформирани чрез мистицизъм, подобен на йоги, на такъв какъвто имат йогите, или на някой полубог, който може да го прояви чрез специфичните си могъщества. Кравите, теленцата и момчетата били трансформирани в Вишно Мурти или форми на Вишно. Това не било проява на Вишно Мая или на енергията на Вишно, но били самите те Вишно. Съответните качества на Вишно и Вишно Мая са като тези на огънят и топлината. В топлината има качеството на огъна и това е топлината. И в горещината има и въпреки това топлината не е огън. Проявата на Вишно формите като момчета, крави и теленца не било като топлината, а като самия огън. Те действително били Вишно. Наистина, качеството на Вишно е пълна истина, пълно познание и пълно блаженство. Друг пример може да бъде дарен с материални обекти, които могат да бъдат отразени в различни форми. Например, Слънцето е отразено в много съдове с вода, но отраженията на Слънцето в тези много съдове не са действително Слънцето. Няма истинска топлина и светлина от Слънцето в съдовете, въпреки че изглежда като Слънце. Но всяка от формите на Кришна била изцяло Вишно. Ние трябва да обсъждаме Бхагаватам ежедневно, доколкото е възможно, и тогава всичко ще ни бъде ясно, защото Бхагаватам е същността на цялата ведическа литература. Нигама калпатарур галитам палам. Бил е написан от Вясадева, Махамуни Крите, когато той е бил себеосъзнат. Така, колкото повече четем Шримад Бхагаватам, толкова повече знанието ще ни се прояснява. Всеки стих е трансцендентален. Това нещо Шила Прабхупад го е коментирал също и на същото изречение. Го е казвал отново на смъртното слегло няколко дена преди да напусне и го виждаме в коментар. Каза ми го Кешева Барти Махарач, който е бил в стаята. Той каза, ако ние продължаваме да изучаваме и да слушаме Шримад Бхагаватам ежедневно, всичко ще ни бъде ясно. Всичко ще ни се проясни. Не, ученик на Шила Прабхупад.
Текст 55. Така Бог Брама видял върховният Браман, чрез която енергия цялата Вселена с подвижните и неподвижните живи същества е проявена. Той също видял в това време и всички теленца и момчета като разширение на Бога. Пояснение. В тази случка Бог Брама бил способен да види как Кришна проявява цялата Вселена по различни начини. Тъй като Кришна проявява всичко, то става видимо. 56. Тогава, чрез силата на сиянието на тези вишномурти, Бог Брама и неговите 11 сетива били разтресени от удивление и завладени от трансцендентално блаженство. Той замълчал, също както глинената кукла на детето в присъствието на божеството. Пояснение. Брама бил поразен, тъй като изпитал трансцендентално блаженство. Мухянти Ятсурая. В неговото удивление всичките му сетива били в ступор и той бил неспособен да каже нищо или да направи нищо. Брама се считал за абсолютен, мислейки си за единственото могъщо божество. Но сега гордостта му била покорена и той отново станал просто един от полубоговете. Един важен полубог, разбира се, но все пак полубог. Брама затова не може да бъде сравняван с Бога, Кришна или Нараяна. Забранено е да бъде сравняван Нараяна дори с полубогове като Брама и Шива. Какво да говорим за другите? Ясту Нараянам Девам Брахма Рудради Даиватай. Този, който счита полубоговете като Брама и Шива да са на едно ниво с Нараяна, със сигурност е считан за оскърбител. Ние не трябва да приравняваме полубоговете с Нараяна, защото дори Шанкарачария е забранил това. Нараяна Паро Вяктат. Също както е споменато във ведите, еко Нараяна Асит на Брахма не Шана. В началото на творението съществувал само върховната личност Нараяна. И нямало нито Брама, нито Шива. Затова този, който в края на живота си помни Нараяна, постига съвършенството на живота. Анте Нараяна смрти. 57. Върховният Браман е отвъд умствените размишления. Той е себе проявен. Съществува в своето собствено блаженство и отвъд материалната енергия. Той е известен като скъпоценността на ведите чрез премахването на неистинното познание. Така, във връзка с върховният Браман, божествената личност, чиято слава е показана чрез проявата на всички четири ръки форми на Вишну, Бог Брама, господарят на Сарасвати, бил съвсем объркан. Какво е това? Помислил той. И тогава той не бил способен да вижда. Бог Кришна, разбирайки положението на Брама, тогава веднага премахнал завесата на неговата йога майя. Пояснение. Брама бил напълно объркан. Той не можел да разбере какво виждал. И тогава той не бил способен дори да вижда. Бог Кришна, разбирайки позицията на Брама, премахнал своята завеса на йога майя. В този текст Брама е наречен Иреша. Ира означава Сарасвати, богинята на знанието. А Иреша е нейният съпруг, бог Брама. Брама затова е най-интелигентният, но дори Брама, богът на Сарасвати, господарят на Сарасвати, бил объркан относно Кришна. Въпреки, че се опитал, той не могъл да разбере бог Кришна. В началото момчетата, пастирчетата и самият Кришна били покрити от йога майя, която по-късно проявила втора група от пастирчета и момчета, които били разширение на Кришна и които се проявили
в различни четириръки форми. Сега, виждайки объркването на Брама, Бог Кришна премахнал тази йога Майя. Човек може да помисли, че Майя е отдръпната от Кришна. Майя, която отдръпна от Кришна, е Махамая. Но Шива Вишвана Чакравати Такура коментира, че това било йога Майя. Енергията, чрез която Кришна е понякога проявен и понякога не проявен. Енергията, която покрива действителната реалност и проявява нещо нереално, е Махамая. Но енергията, чрез която абсолютната истина е понякога проявена и понякога не е, е йога Майя. Затова в този текст думата Аджа се отнася до йога Майя. Енергията на Кришна, неговата Майя Шакти или Сварупа Шакти е една, но се проявява по различни начини. Параса Шакти Вивидайва Шруяте, Швета Шутара Панишат 6.8. Разликата между вайшнавите и майяварите е, че майяварите казват, че тази майя е една, докато вайшнавите разграничават нейните различни форми. Това е единство в разнообразието. Например, в едно дърво има различни листа, плодове и цветове. Разликата на енергията е необходима за извършването на разнообразни дейности в творението. Друг пример е машината в една машина. Всички части може да са железни, но машината включва различни дейности. Въпреки, че цялата машина е желязна, една част работи по един начин, а друга част работи по друг начин. Този, който не знае, че машината работи, може да каже, че това е всичкото желязо. Въпреки това, въпреки че е желязо, машината има различни елементи, които работят по различен начин, за да постигнат целта, за която машината е произведена. Едно колело се движи по един начин, другото колело се върти на другата страна, функционирайки естествено по такъв начин, че да осъществят целта на машината. Следователно, ние даваме различни имена на различните части на машината, казвайки това е колело, това е болт, това е пружина и това е смазката и така нататък. Така и във ведите е обяснено параса шактир вивидрави шруете. Енергиите на Кришна са разнообразни. И същата шакти или енергия работи по различни начини. Вивида означава разнообразие. Има еднаквост или единност в разнообразието. Тази йога майя и махамая са сред различните индивидуални части на същата енергия. И всички тези индивидуални енергии работят по техните съответни начини. Самвит сандхини и ахладини енергиите са енергиите на Кришна за съществуването, за знанието и за удоволствието. Те са различни от йога майя. Всяка индивидуална енергия, ахладини, енергията е радхарани. Както Сваруп Дамодар Госвами е обяснил, Рада, Кришна, Праная, Викрити, Хладини, Шакти, Асмат, Чайтанья Чаритамрита, Ади 1.5. Тази Ахладини Шакти е проявена като Радхарани, но Кришна и Радхарани са същите, въпреки че единият е енергоисточникът, а другият е енергията. Брама бил объркан относно съвършенството на Кришна, Ниджа Махимани, тъй като това съвършенство било атаркия, невъобразимо. С ограничените сетива човек не може да спори относно това, което е невъобразимо. Затова и невъобразимото се нарича ачинтия. Но това, което е отвъд чинтия, нашите мисли или аргументи. Ачинтия е това, което ние не можем да го мислим, но трябва да го приемем. Шива Джива Госвами казва, че докато ние не приемем ачинтия във върховния, не можем да
приемем концепцията за Бога. Това трябва да се разбере. Затова ние казваме, че думите на Шастра трябва да се приемат такива, каквито са, без промяна, тъй като те са отвъд нашите аргументи. Ачинтя кало е бхава на там старке на йоджаят. Това, което е ачинтя, не може да бъде потвърдено чрез аргументи. Хората обикновено спорят, но нашият прогрес не е в споренето, но в приемането на ведическото знание такова, каквото е. Когато Кришна казва, това е по-висше, това е по-нише, това е висше и това е нише, ние приемаме каквото той казва. Ние не спорим. Защо това трябва да е висше, а това нише? Ако някой спори, за него знанието е изгубено. Този път на приемане се нарича Авароха Панта. Думата Авароха се отнася до думата, също до думата Аватара, което означава който слиза. Материалистите искат да разберат всичко чрез Ароха Панта, чрез аргумент и разум, но трансценденталните теми не могат да бъдат разбрани по този начин. По-скоро човек трябва да следва Авароха Панта, процесът на нисходящото знание. Затова човек трябва да приеме парампара системата. А най-добрата парампара е тази, която идва от самия Кришна. Евам парампара праптам. Когато Кришна казва, ние трябва да приемем имам раджаршева виду. Това се нарича Авароха Панта. Брама обаче приел Ароха Панта. Той искал да разбере мистичната сила на Кришна със своето ограничена възприема, възможно да бъде възприета сила, и затова той самият бил объркан. Всеки желае да изпитва удоволствие в своето знание, мислейки, аз знае всичко. Но в присъствието на Кришна тази концепция не може да устои, тъй като човек не може да доведе Кришна в рамките на Пракрити. Човек трябва да се покори. Това няма друга алтернатива. Натанг старке на йоджаят. Това приемане е разликата между последователите на Кришна и майяварите. Фразата Атан Нирасана се отнася до отхвърлянето това, което не е това, което е ирелевантно. Атат означава това, което не е факт. Браман е понякога описван като Астулам Анандвар Хасвам Адиргам. Това, което не е голямо, нито малко, нито дълго, нито късо. Брихат Араняка Упанишат. Не ти, не ти, не е това, не е това. Но какво е? Като описваме един молив, ние може да кажем не е това, не е това. Но това не ни обяснява какво всъщност е. Това се нарича дефиниция чрез отхвърляне. В Бхагавадгита Кришна също обяснява душата, като дава негативни дефиниции. Наджаяте, мрияте, ва, не е родена, не умира. Вие не може да разберете повече от това. Но какво е? Вечна е. Аджо, нитя, шашвато, ямпурано, наханяте, ханямане, шарире. Неродена, вечна, вечно съществуваща, неумираща и изначална. Не е убивана, когато тялото е убито. В началото душата е трудно да бъде разбрана и затова Кришна ни е дал негативна дефиниция. Найнам чинданти шастрани, найнам дахати павака, начайнам Кледаянти апо нашошияти марута. Душата никога не може да бъде нарязана чрез някакво оръжие, нито пък да бъде изгорена от огън, нито наводнена с вода, нито пък изсушена чрез вятър. Кришна казва, не може да бъде изгорена с огън. Затова човек трябва да да
да си представи кое е това, което не може да бъде изгорено от огън. Това е пример за негативна дефиниция. 58. Външното съзнание на Бог Брама било възстановено и той станал също като мъртъв човек, връщайки се към живота. Отваряйки очи с голяма трудност, той видял Вселената заедно със себе си. Пояснение. Ние действително не умираме. По време на смъртта ние всъщност сме задържани в безсъзнание за известно време, също както по време на дълбок сън. През нощта ние спим и всички наши дейности спират. Но щом се събудим, нашата памет постепенно се връща и ние си мислим: о, къде съм? Какво трябва да правя? Това се нарича субтотитаняя. Да речем, ние умрем. Смърт означава, че ние ставаме безсъзнателни за известно време и тогава след това започва и нашите дейности. Това се случва живот след живот според нашата карма или дейности. И свабхава, природата чрез общуване. Сега в човешка форма ние се подготвяме да чрез започването на дейности в нашия духовен живот, да се върнем до нашия истински живот и да постигнем съвършенство. Иначе, според нашата карма, свабхава, прекрити и така нататък, нашите разнообразни животи и дейности продължават. И също нашето раждане и смърт. Както обяснен от Бхакти Винод Такор, Маяра ваше яча беше качу, каче хабу дубу бай. Мои скъпи братя, вие сте отнасени от вълните на Мая. Човек трябва да достигне духовната платформа и тогава дейностите му ще станат постоянни. Крите пуня пунджа. Този етап се достига след като някой натрупа резултатите от благочестиви дейности за много-много животи. Джан Макоти сукртайр на лабяте. Движението за Кришна съзнание желая да спре коти джанма, повтарящото се раждане и смърт. В едно раждане човек трябва да поправи всичко и да достигне до вечния живот. Това е Кришна съзнание. Шрила Прабхупад ки джай. Още 5 текста до края на главата. Това са последните коментари на Шрила Прабхупад. Сега да ги прочетем. Ай за утре. Утре. Виждали ли сте видео на Шрила Прабхупад в тези последни мигове? Самото напускане. И да, има и когато чете. Едва се чува. Всъщност те го приближават микрофона съвсем близо. И не се вижда почти устните му едва мърдат. И това са тези коментари. Не е бил способен да се мръдне тялото, но съзнанието му е било съвършено. До последния миг, каква философия? Впечатление? Други? Лично за мен е коментарът на 53-я текст. Дефиниция. Ага. Да. Цели коментар като завещание. Да. Към което трябва да се стремим. Да поправим всички грешки в това раждане. Въпреки че се обяснява как крити пуня, много раждания човек трябва да натрупа духовна благочестивост. И в същото време, Прабхупад ни казва, сега, в този живот, да поправим всичко. И да достигнем
устойчивия вечен живот. Да не се събуждаме отново в някакво тяло, някакво друго тяло, което ни е непривично. Както Прабхупад казва в една лекция. Заспиваш, смъртта е същото нещо, че смъртта е като един по-продължителен сън. Заспиваш и се събуждаш куче. Представяш ли си? Сънуваш, че си куче. Сънували сте, че ставаш някакво животно или птица? Сънували сте такива неща? Че си япон, все пак си човек. Да. Но сънували сте как летите? Или тичите? Събуждаме се просто и сме в друго тяло. Поглеждаш, каква е тя опашка? Съзнанието е друго, не е човешко. Искам да го говорим. Животът е като бесъзнателно съществува. Докато истинското. Истинският живот е вечният живот. И постоянно сънуваме на разни неща. Да. Има въпрос? Не, прочети го. Не може да видиш. Окей. Ага. Ту не е проявен. Други въпрос. И другия, имаше в коментара, че през спор не може да се достигне истината. Че чрез спор не може да се достигне истината. В същото време дебатът и дискусията са методи за ведическо знание, за утвърждаване на истината. Каква е разликата? Хари Кришна. Йога Майя, когато покрие Кришна, той става пракат в неговата форма и забавленията му. И затова в Вриндавана те все още се случват, и дори в Баума е Вриндавана, но те са апракат, защото са покрити от Йога Майя. Понякога не са покрити, тогава стават видими за всички. Тогава са пракат, проявени. Така че чрез тази енергия всъщност се осъществяват забавленията. Тя аранжира всичко. И също така ги прави видими или невидими. Тук. И затова се казва, че Кришна понякога е проявен или не е проявен. Зависи дали Йога Майя го скрива от нас. Всъщност, когато ние напреднем достатъчно, това е което се случва. Ние получаваме вдъхновение от бхакти, шакти, тази енергия на преданността, и тя разтваря сърцето ни и го пречиства, и така Йога Майя отдръпва завесата. Както, нали, за Брама. Брама се казва, че бил толкова объркан, и Кришна като го видял и си казва, окей, нека да дръпна завесата, за да може да разбере какво се случва, защото е дал на късо. Дори и неговата свръхинтелигентност се объркала. И така и ние, когато напредем, Кришна маха Йога Майя, ни го виждаме. Неговата трансцендентална форма. Когато сме стигнали достатъчното ниво на чистота и любов. А другия въпрос... Факт е, че един от начините за доказателство и придобиване на знание е тарка, логическите аргументи. Това е валидна или автентична прамана,
което означава доказателство. Но има градация на тези доказателства за достигане на знания. Най-нищото се счита за пратякша с материалните сетива. Събиране на информация и знания чрез материалните сетива. И след това е аномана на разсъждението или дискусията, обсъждането чрез аномана, логически разсъждения, математика. Достигаме до някакви заключения, които не може да определено да докажем с сетивно възприятие директно. Но те са също истина. Както да речем, виждаме, че Слънцето е малко, така не изглежда. Но чрез други разсъждения и изчисления знаем, че то е много по-голямо, отколкото ни изглежда. Да, но този стих в Махабарата е показателен. Тарко, пратища, нали, се казва, че чрез, специфично чрез логични разсъждения и спорове и дискусии няма как да се достигне до крайната истина. Тя е скрита. Тя остава скрита. И примера в този текст на Махабарата е, че някой може да е много умел в тези логически разсъждения и в спора и да достигне до някакво заключение благодарение на така опитността в тези разсъждения. След това обаче, това е Муни, казваше Прабхупад. Някой може много добре да изложи аргументите и да обори другите. След това обаче идва друг Муни, който е с по-добри аргументи, по-добра логика, оборва него и той се установява позицията. Четани Махапрабху, когато е бил млад, Нимай Пандит, се забавлява така. И е показал връхната точка на възможностите на материалната логика. Той просто се е забавлял, като е предизвиквал, включително и неговите всички, които е видел, но дори неговите съученици, които в един момент даже толкова са били притеснявани от това, че като са го видели да идва по улицата и са бягали, са се криели, той това са неговите предани. Са ученици, мурари. И той тръгвал да бяга и Нимай му казва, чакай, ела да поговорим сега. Я ми кажи това и му задава някакъв въпрос. И така, после чува отговора, оборва този отговор с друга позиция. Опонента се предава, казва, добре, така е, после читания му казва, не е така. И оборва е тая позиция, после оборва и оборената позиция. Не може да се стигне до крайно заключение, затова се казва, че най-съвършеният метод на познание или най-съвършеният от епистемологична гледна точка прамана, доказателство, е шабда, трансценденталният звук. И той, както Прабхупад каза, авароха панта, той се получава. Но дори и чрез него, пак имаше в този текст на този Упанишат, че и със слушане човек не може да разбере, само ако просто слуша, защото трябва Кришна да го избере. Това е самия стих. Този, който Бога избере, т.е. трябва да ти се разкрие, за да може истински да го познаеш. А той ще се разкрие, ако ти служиш на неговите скъпи предани. Затова в този текст от Махабарата се казва, не може с логически аргументи и дебати, да се разбере абсолютната истина. Тя е скрита в сърцата на махаджаните. Ако ние удовлетворим махаджаните, великите личности, великите мъдреци предани, тогава това, което е скрито в сърцата им, може да го разберем. Тогава Кришна ни избира и да не се разкрие. Да. И ако няма желание за бати, той не се разкрива. Да, но въпросът беше къде е мястото на логическите аргументи, дебати, дискусии. Със сигурност имат място, за да се установи някакво положение, но не може те да ни дадат крайното заключение. Не може да чрез тях да осъзнаем Бога. Няма как. Кришна трябва да не се разкрие.
И това става чрез, нали, Прабхупад каза, submission, означава покорство, означава ние да приемем нашата позиция на незначителни живи същества, частици от него и да му служим. И когато е удовлетворен, не се разкрива. Когато се разкри, тогава минаваме на най-висшето ниво на доказателство, наречено дивия пратякша. Мадвачария казва, това е крайната форма, защото дивия пратякша означава трансцендентално възприятие или пак сетивно възприятие, но не с материалните стила, а с духовните стила. Когато видиш Кришна, нямаш нужда от други доказателства. Това е шабда е извлечена от дивия пратякша, от тези, които са познали абсолютно истина директно. Или Кришна, както казва, знание ще дадат тези, които имат знание. Гянина, стата, даршина, които са видели татва. Истина. Бхакти мама биджана ти. Иначе до този момент ти изваждаш аргументи от материално ниво, защото умът е материален, интелигентност е материална. Като няма бхакти, ти нямаш истинско знание всъщност. И всеки такива спорове са на материално ниво. А когато ти имаш бхакти, ти знаеш, може да получиш по гуру парампара работа. И това е обсъждането вече на Бхагаватам, както Прабхупад каза, всичко можеш да разбереш, като слушаш Бхагаватам. Това е дискусия между такива бхакти. Да. И това ни завещава директно. Четете Бхагаватам. Слушай. Да, това е интересно да се замислим, че от една страна се казва чрез аргументи и обсъждане не може да познаем Кришна, но ще Прабхупадника обсъждайте Бхагаватам. Слушайте Бхагаватам и обсъждайте Бхагаватам. Обсъждане означава да различни елементи да от различни страни да го гледаш. То е част от слушането. Но това е, висшето знание, което ти е дадено до Авароха Панта. Да. И ти когато го дискутираш на тази основа вече, това не е аргументирано от материална гледна точка. Да. Окей. Шрила Прабхупада ки. Джай.